Сега, следващата ни тема. Работодатели и синдикати готвят съвместен национален протест. Какво успя да накара синдикатите и работодателите заедно да седнат на една маса? Виждате, вече в студиото влизат Пламен Димитров, президент на КНСБ, и Димитър Бранков, заместник-председател на Българската стопанска камара. Здравейте, господа. Добър вечер. Казвайте сега, как така имахте толкова теми помежду си, за които не се разбирахте, но сега заедно ще протестирате? Срещу какво? Ами, има пък много теми, по които отдавна сме на едно и също мнение. Може би не намираме време да седем да ги обсъждаме и да ги придвижваме, така като предложение към правителството. Минималната работна заплата, като че ли в общия диалог. Само ще спомена другите, по които... Само част от малкото, по които едва ли имаме някакви големи различия поне. Това е, може би, темата за пазара, енергийната борса и цените към индустриалните консуматори. Това е темата за еврозоната, много важна тема. Общинското изобщо здравеопазването и колапса, в който то се намира. Темата за финансирането на БАН, може би много дълъг списък. Но сега ще протестирате заради тока на бизнеса, нали? Аз едва ли повече мога да кажа от това, което беше изразено вече в официално пресъобщение от срещата на 15-ти на ръководителите на синдикалните и работодателските организации. Това, което колегите са се обединили, аз за съжаление не участвах в тази среща, е стартиране на подготовка за протестни действия, които обаче да не бъдат политически обвързани, респективно едва ли това ще се случи преди дните веднага след гласуването на вота на за недоверие. И също така, което е може би също важно да се спомене, изготвяне на пакет от мерки, съвместни мерки, работодателски и синдикални организации, които да тушират това напрежение, да променят правилата за... Сега след малко за мерките ще говорим. Yeah. Нека да чуваме, да включим в разговори господин Димитров. Толкова ли е страшна ситуацията, че излизате на протест? Сега, нека да обясним... Кога излизаме и дали излизаме, аз мисля, че това трябва да бъде най-важното и водещо. Ама има съмнение, проблема... може и да не излезете ли? Вижте, проблема е важен да бъде сложен на масата на тези, които вземат решения и да бъдат намерени наистина спешните решения, така че индустрията на първо място, да обясним проблема. Икономиката като цяло и оттам домакинства след това да не пострадат. Да това, проблема. Което стана в момента, поради това, че всъщност нашия енергиен пазар, либерализиращ се, все още не е изцяло либерализиран, е прекалено малък и лесно манипулируем според нас. През последните няколко месеца, всъщност, според нас, той беше подложен на една ясна, подредена и добре изпълнена спекулация. Каква спекулация? Какво имате предвид? Аз смятам, че всъщност, и това може да бъде доказано, в много случаите много от търговците на Еонергия всъщност направиха така, щото в един момент да предлагат договори на всички тези, които нямат своите договори за настоящата година, в един ценови диапазон с 30, 40, 50 до 60% по-високи от тези, които имаха в минуто. Тоест картел има, така ли? Обвинявате ги в картел? Аз не обвинявам никого в картел. Казвам, че търговците просто се възползваха от ситуацията, че пазара е недоразвит сам по себе си и е възможно по този начин при определени условия, които бяха на лице, очевидно, дека и някои външни фактори, да не влизаме в дълбочина, да случи това. И според мен там е основната болка, бих казал, на регулаторите и това предлагаме ние в момента. Ние предлагаме, двата синдиката ще излезем с обща позиция утре, за мерките всъщност вече, какво трябва да се направи. Едно от тях е всъщност Министерството на енергетиката, част по-скоро да възприеме един европейски регламент и да вкара законодателна промяна, с която да разшири правата на регулатора, на КЕВР, и да му даде възможност за разследващи функции и налагане на санкции, когато има ясни не само съмнения, но и доказателства за злоупотреби и подобни манипулации, които ние подозираме, че има. На второ място, да се даде възможност, да се разбере къде отидоха тези печалби. В момента, тъй като има размяна в момента на упреци, имаше среща при госпожа министърката, търговците казват, ние не сме калкулирали големи печалби, производителите, основно двата производителите, те са само два всъщност, АЕЦ и ТЕЦ 2, на Еонергия, на свободния пазар, казват, ние пък нямаме никакви печалби генерирани от това, което се получава като увеличена цена. И на вашето твърдение за спекулативните цени, посредниците... Които се предлагат в момента. Да, вие казвате, нали, че са спекулативните тези цени. Отговорът е, че това е свързано с увеличени цени на производителите на електроенергия. Как отговаряте? Казва се, че всъщност в тези срещи, които имахме, не се доказа, че всички производители, двата основно, тъй като те формират пазара в край краищата, са предлагали такива цени, които да обосноват 30-40 до 60% по-високи не са крайни цени. Няма такива. Може ли да обясним? Те са естествени поради ще... причини, всъщност, които могат да бъдат направени. Само да завърша обаче. Добре. Това, което искаме в край краищата, наистина регулатора
и Министерството да покажат най-накрая къде са отишли тези по-високи цени. Някои бизнесмени твърдят, като шефа на Крип, 450 милиона лева повече са калкулирани и е платил бизнес или ще плати следващите месеци индустриалния бизнес. Тоест, те печалби не са стигнали в никакъв случай до производителите на ел. Енергия, особено двата държавни такива. Нека ли по веригата се загубиха? Къде трябва да бъдат? Искам това да почнем тази тема. Това е важно в края кращата. Има ли спекулация? Няма ли? Как може да бъде успокоен пазара? А той може да бъде успокоен според нас с дългосрочни продукти. А няма ли да ви успокоят тези 270 милиона лева, за които четох, че министър Петкова говори, че може да се ползва като държавна помощ за електроенергия, която ще се получава до 2020 година? Това няма ли да ви успокои, да ви помогне? Вижте, става дума за различни категории индустриални консуматори. Тези, за които вие споменахте, които госпожа Петкова визира, всъщност са големи индустриални консуматори, които са субсидирани за една неразумна политика, водена пак назад във времето, тук без да политизираме от редица правителства, включително от законодателната и изпълнителната власт. Имам предвид закона за енергетиката с всичките му промени, разрешителните режими за включване на ВЕИ операторите, на старите технологии, които бяха използвани, високите цени, които им бяха дадени като изкупни цени. Заради всичките тези грешки в миналото практически, преизпълнението на националната цел за ВЕИ, която е може би в момента над 20% при национална цел 16% и то чак 2020 година. Всичко това се случи назад във времето. Поради тази причина в съответствие с правилата на европейските директиви, практически тези субсидии се дават, но те засягат един ограничен кръг от големи енергийни консуматори. И тогава, когато се направи баланс, ще бъде получавани до 2020 година, т.е. това е ограничено във времето, и респективно не засягат и няма, така да се каже, глътка въздух за малките и средни предприятия. Може ли да ни дадете пример с цифри? Да направим някакво сравнение, доколкото е възможно. Колко би се увеличил ток? Сега, това, което беше споменато, едва ли повече от вас мога да кажа, това, което отива като оферти към енергийните консуматори от страна на енергийните търговци, е 20, 30, 50, 60% ръст. Защо е важен? Той не засяга просто и колегите от синдикатите не напразно са близки до тази тема и реагират адекватно. Всички разходи. Освен през натиска финансови върху предприятия, върху заетостта и работните заплати. Сега това искам да ви писам, защото в крайна сметка това ще рефлектира ли как върху нас крайните потребители. Освен това, забележете, битовото потребление, което фактически е на регулирания пазар, практически то ще бъде засегнато, макар и с един лак около 6 месеца от средата на годината, от лятото. Така че това е въпрос, който засяга абсолютно всички. Как ще го усетим ние като крайни потребители? Да кажа, всъщност договорите бяха предлагани на малки и средни консуматори миналата година. Вместо 80 лева на мегават час, всъщност стигнаха до 120, до 130 лева на мегават час. Отново казвам, това са за индустриалните производители, това не е за регулирания пазар, не е за населението. Но, както беше споменато вече, ако това стане факт от 1 февруари, това става база. Това стане факт, всъщност, това те се калкулират веднага в себестоимостта на продукция. Цените няма как да не вият нагоре. Цените ще скочат 20-30-60%. Това ли казвате? Не, защото в различните производители в себестоимостта има различен дял на електроенергията. Така че това не може да бъде... Това ще се доведе в много голяма степен до натиск за минимизиране на разходите във всичките предприятия в индустрията. Оттам най-вероятно урязване на социални програми. Така ще се отиграе. Да така ли? Урязване на социални? И втори път директно в цената на гражданите, в сметките на гражданите, но вече от лятото, като се ползва тази база фактически за регулирания пазар. Какво може да се направи още според нас? Експертите, с които разговаряме вече 20 дена, повече от месец, подсказват, пък и самите индустриални предприятия, големите консуматори, пък и средните, подсказват, че дългосрочни продукти на борсата липсват в момента. Дългосрочни продукти, които би трябвало да могат да съответстват на профила на консумация на основните клиенти на свободния пазар, т.е. големите предприятия, да го кажем така, и по този начин да могат в дълъг хоризонт, като казвам дълъг хоризонт, не е ден напред, както е борсата в момента, поне месец или дълъг поне за година и повече, да могат да прогнозират своята консумация и да имат такава възможност производителите на енергия и търговците да предлагат такива продукти, които да могат най-накрая да срещнат едно успокояване на пазара. Чрез тях да се успокои пазара и той да стигне там, където му е равновесна точка. Твърдят, че може би няма да се върне на 80 лева, но в момента на 92 лева за мегават час, в момента говоря днес в свободния пазар, така че там някъде, ако се върне пазара, не на 120-130, сигурно всичко това, което казваме, може и да се успокои. Зависи от мерките на властта,
колкото по-бързо и на регулаторите най-вече. А имате ли и на БЕХ, чуваемост на тези проблеми? Как много срещи имаше. И вижте, имаме позиция съвместно от преди един месец, 16 декември. Очевидно, ако има се чуваемост, нямаше да има пресъобщение на 15 януари за готвени протести. Имаме нужда от разговори, от конкретни разговори на експертно ниво, включително с регулатора, с Министерство на енергетиката. Очевидно има нужда от промяна на правилата за работа и за продажби на енергийната борса, повече прозрачност. Така че това, което се твърди, аз също не бих влязъл в момента в това има ли картел, но е очевидно, че едно около десетина по-големи търговци, от около стотина и повече вероятно, очевидно са реализирали съответно доставките доста по-назад във времето, при много по-ниски цени. В момента с това очевидно се спекулира. За мен е нужно бърза намеса на всички възможни нива. Да, имахме някои срещи при министър Петкова. Частичен успех. Имаше внесен бързо изменение на закона на енергетиката за това, за да се листва всичко на борсата, т.е. да се предлага цялата енергия на борсата, всички производители над 5 мегават часа, над 5 мегавата, но това всъщност са частични мерки. Трябва да има цялостно решение. Някои от тях ги споменахме тук, другите ги работим заедно с бизнеса. Смятам, че до края на месеца най-късно, преди да дойде 1 февруари, когато нови договори, както казах, могат да влязат в сила, най-високото ниво, в това число и премиера, що не, защото в тази държава без него май решение няма. Среща с него в крайкащата. Вижте, свободният пазар сам по себе си може да бъде... Вие искате държавата отново да го регулира. Не, държавата пазар... не го регулира. По принцип, държавата съществува... гарантира, че свободният пазар работи. А той е свободен и истински, когато е в... Не знаем кой е пазар. Той трябва да има необходимия обем и съответното количество, което се предлага, както предлагане, така и търсене, да бъде по адекватен начин да се срещне. И тогава цената е справедлива. Като нещо не е вред в него, той е скривен. Нашия пазар е либерализиращ се. Той не е стигнал до подобно действие. Тъй като, както казахме, двама производители само продават. Не забравяме. А 100 търговци, всъщност, посредничат между 50 000 компании. Така че нещо не е вред в съотношенията. Затова е да рече. И затова тук има нужда да се довърши с законови мерки и с мерки на държавата, като казвам в широкия смисъл на тази дума. Не някой да определя цената, а да подпомогне наистина функционирането на този пазар, така че той да дава справедливи цени. Вижте и нещо също не по-малко важно, макар че това отиваме така по-далечко във времето. Бави се подготовката и приемането на Националната енергийна стратегия до 2030 година. Предишната е нонсенс. Твърдо отговорно и категорично и Стопанска камера има официални позиции по сега действаща енергийна стратегия. Тя е правена на база на макроикономически разчети, правени в Атинския технически университет, а не в Република България и в компетентните държавни органи. С много занижен ръст на икономиката, поради което може постоянно да слушате гласове, че няма употребление, няма ръст на потреблението в България и нямаме нужда от обновяване и нови енергийни мощности. Точно обратната е ситуацията. Средното домакинство в България консумира два пъти по-малко общо енергия, говори и за транспорт, и за и отопление, и за всички други енергийни нужди, отколкото средноевропейското домакинство. Няма как конвергенцията да се случва само през статистиката, брутния продукт на глава от населението. Тя мина през реална конвергенция, през потребление в натура, което се доближава до средното европейско. Така че тук ще трябва да се потрудим много, според мен, за постигане на съгласие между синдикати и работодатели и за налагане на едни обосновани разчети в тази прогноза и една реална програма за обновяване на енергийния сектор. Предстоят рано или късно това се случи, ограничения за въглищните централи. Най-вероятно до 10 години тези ограничения ще са факт и по линия на емисиите на парникови газови, и по линия на замърсяването с други замърсители на въздуха. Така че нещата трябва да бъдат приключени по най-добре. Да, за мен наистина е важно. Разговора, не само... Премиера, да, и разговора. Премиера, министъра на енергетиката, председателя на комисията по енергетика в парламента, работническите организации, ние, големите производители и търговците, тяхните представители, на едно място, на една маса, ако трябва да се бием и се караме там, докато не стигне до решение. Първо, второ, трето трябва да се направи. Ако не ви чуят и не обърна внимание на притесненията и опасенията ви. Ще стигне до някакви протестни действия, най-вероятно. Вижте, и не само протестни действия. Но това няма да реши нещата. Значи с един протест не можем да решим въпросите, които говорим тук става дума за регулация, която да регулира, как да кажа, живота ни в общините, защото всичко е топ около нас. Добре, благодаря ви. Yes. Пламен Димитров, президент на КНСБ, Димитър Бранков, заместник-председател на БСК. Благодаря ви. Ето какво ще видите след малко.